Здравейте на всички! Добре дошли на 8-ми урок от Приближаване живот на близост с Бога. Този курс наистина ми харесва. Святия Дух служи на всички, включително и на мен. В следващите 2 урока ще погледнем истината право в очите. Искам да спомена, че настоящият курс е изключително важен. Написал съм цяла книга и съм разработил курс точно на тази тема. Тук ще добиете известна представа, но е добре да отидете в нашето приложение Messenger X, да изтеглите курса и книгата Святия Дух въведение и да се запознаете с тях, ако проявявате интерес. И така, ще започнем, като се върнем към Яков, към нашия основополагащ стих. Яков 4.8. Приближавайте се към Бога и Той ще се приближава към вас. Сега нека да погледнем 5 стих, защото, както казах още в първия урок, Бог копнее да бъде близо до вас повече, отколкото вие до Него. Чуйте какво се казва в 5 стих. Духът, който Бог е вложил да живее в нас, копнее ревностно. Обърнете внимание, говори се за Духа. Не се казва Исус, който живее в нас, копнее ревностно. Имам новина за вас. Исус не е на земята. Той е отдясно на Отец. Божествената личност, която е тук, е Святият Дух. Когато Исус се възнесе при Отец, се появиха ангели, които казаха на учениците: Той се върна при Отец и ще го видите едва когато се появи в облаците, което е Неговото второ пришествие. Божествената личност, която е тук през последните 2000 години, е Святият Дух. И лично аз смятам, че Той е най-пренебрегваната личност в църквата. Така е. Позволете ми само да ви задам следния въпрос. Колко пъти сте се качили в колата си и сте пътували сами в колата в продължение на 20 минути? Нека ви попитам, ако на седалката до вас стоеше някой от вашите приятели и вие пътувахте заедно цели 20 минути, нямаше ли да кажете и една дума? Колко често се качваме в колата и пътуваме 20 минути, без да кажем нито една дума на Святия Дух? Представете ли си? Цял ден съм вкъщи с Лиза и да не й кажа една дума. Нито една дума. Никога не бих го направил. Но все пак постъпваме така със Святия Дух. Колко пъти денят отминава, без да сме му казали нито дума? Той е най-пренебрегваната личност в църквата. Мисля, че става така заради нашата представа за Него. Гледаме на Святия Дух като на огън, вятър, дим. Но Библията казва, че Той има ум. Римляни 8.27. Той има воля, като всяка друга личност. 1 Коринтияни 12.11. Той има емоции. Римляни 15.30. Той говори. Евреи 3.7. Той говори ясно. 1 Тимотей 4.1. Той получава. 1 Коринтияни 2.13. Той може да бъде наскърбен. Ефесяни 4.30. Той може да бъде оскърбен. Евреи 10.29. Той може да бъде излъган. Деяния 5. Първото ни впечатление от Святия Дух. Ако един пастир се изправи и каже: следващата седмица започвам поредица от поучения за Святия Дух, на екрана ще се появи гълъб, нали? Защото си мислим, че той е гълъб. Не е гълъб. И в 4 Евангелия се казва: Той слезе върху Исус като гълъб. Казваме неща като: тя е бърза, като вятъра. Това не я прави вятър. Казваме: той е силен като вол. Това не го прави 4-крако животно. Джон, почакай малко. В книгата Откровение се казва, че Святия Дух е огън пред тронната зала на Бога. Да, в същата книга Откровение, дори ако не се лъжа, в същата глава, се казва, че Исус е агне. Исус не е 4-крако животно. Той е човешко същество. Тогава защо отъждествяваме Святия Дух с гълъб? Защо го отъждествяваме с вятър или дъжд? Той е личност. Той е третата. Ще го кажа отново. Той е третата личност на Тройцата. Всъщност, Той е най-прекрасната личност. В Битие 1 глава Бог каза да създадем човека по наш образ и подобие. Не каза да създам човека по моя образ, но да създадем. Говори от името на Отец, Сина и Святия Дух. Псалм 104.30 се казва: изпращаш духа си и те биват създадени. Святият Дух е този, който ни е създал. Той ни е оформил.
Във 2 Коринтияни 13:14 апостол Павел казва следното: благодатта на Господ Исус Христос и любовта на Бога и общението на Святия Дух да бъдат с всички вас. Обърнете внимание, че Павел свързва благодатта с Исус Христос. Благодарим на Бога за Неговата благодат. Свързва Божията любов с Отец. А общението свързва със Святия Дух. Общение не в смисъл споделяне на хляба и на виното. Тук е използвана еврейската дума койнония, която има няколко определения. Първото от тях е общение. Запишете си го. Общение. Какво представлява общението? Речникът го определя като другарство или приятелство. Казва: нека общението на Святия Дух да бъде с вас. Нека другарството на Святия Дух да бъде с вас. Нека приятелството на Святия Дух да бъде с вас. Знаете ли какво правят приятелите, когато общуват помежду си? Нещата не са едностранни. Има взаимодействие. Те знаят какво се случва с другия. Апостол Павел заявява следното в Деяния на апостолите 20:22. И ето сега, заставен духом, отивам в Ерусалим, без да зная какво ще ме сполети, освен че Святия Дух ми свидетелства във всеки град, като ми казва, че ме очакват окови и скърби. Във всеки град Святия Дух говори на Павел за това. Ще ви кажа защо това вероятно се случва. Защото Павел си казва: не искам да отида в затвора, не искам да бъда затворен. Святия Дух казва: сине, това е начинът, по който ще можеш да говориш с кесаря. Само не се отказвай, повярвай ми, ще те защитавам през целия път. В следващия град Павел пита отново: има ли друг начин, по който това да се случи, без да отида в затвора? Сине, това е най-добрият възможен начин, по който да се изправиш пред кесаря. Това се случваше във всеки град. Ако погледнете Филип, той се намира посред голямо съживление от Бога в град Самария. Изведнъж Святия Дух идва при него и му казва: искам да отидеш в пустинята. Всъщност, това не е бил Святия Дух, а ангел. Да, един ангел каза на Филип: Филипе, искам да излезеш в пустинята. Филип излиза в пустинята, без да знае защо. И изведнъж Святия Дух му казва: искам да отидеш до онази колесница. Ето какво ме изумява. Ранната църква толкова добре е познавала гласа на Святия Дух, че Филип е можел да разпознае разликата между ангела и Святия Дух. Представям си как Лука пише книгата Деяния и Филип казва: не, почакай, Лука, не Святия Дух ми каза да изляза в пустинята, а ангел. Но когато излязох в пустинята, Святия Дух ми каза да отида до колесницата. За мен това е смайващо. Те бяха толкова свикнали да общуват със Святия Дух, че можеха да направят разлика между неговия глас и гласа на ангел. Аз мога да взема мобилния си телефон и да се обадя вкъщи. Женен съм за Лиза от 40 години и знаете ли какво? Децата ми са вдигали телефона и са се опитвали да имитират гласа на майка си. Ало! По-сполучливо от това. А аз питам: Ардън, ти ли имитираш майка си? А той реагира: татко, откъде знаеш? Аз познавам гласа й. Мога да съм в магазина за хранителни стоки, тя да е през 3 реда щандове, но пак да разпознае гласа й, когато казва нещо на някого. Нещо подобно се случи на фермерския пазар този уикенд. Разпознах присъствието й, гласа й. Тези хора толкова добре усещаха. Ако погледнете Петър, Святия Дух му каза: ето, 3 мъже те търсят. Стани, слез и тръгни с тях и не се съмнявай, защото аз съм ги изпратил. Той разпозна гласа на Духа. Павел и спътниците му, когато отидоха в Фригия и в областта Галатия, Святия Дух им забрани да проповядват Божието Слово в Азия. След като отидоха в Мизия, те искаха да се насочат към Витиния, но Духът не им позволи. Това е нещо, което съм забелязал в книгата Деяния. Хората от ранната църква постоянно общуваха и говореха със Святия Дух. Къде е това днес? Той е личността от Троицата, която е тук на земята. Защо го пренебрегваме? Защо не поддържаме близки взаимоотношения с Духа, не общуваме с Него? Толкова е важно да го правим. Второто определение на койнония или общение е споделяне заедно или социално общуване. Какво означава това? Означава, че разменяме мисли и чувства. Ако днес станете и не се чувствате изпълнени с любов към Исус, това ми се случи през последната седмица. Казах: Господи, имам много натоварена седмица. Моля те, Святи Душе,
вложи в сърцето ми онази емоционална любов към Исус. Обичам Го, винаги ще Го обичам и ще Му се покорявам, но искам да изпитвам тази емоция. Помоля Го да ми го даде и Той го направи. Общувам, споделям с Него. Не се колебайте да го направите. Той е ваш спътник. Помислете за най-добрия си приятел. Излизате ли с най-добрия си приятел, без да му кажете и дума и без да споделите най-съкровените си мисли и чувства? Преживявал съм най-съкровените моменти с най-близките си приятели, когато сме били напълно откровени един с друг. Така трябва да общувам и със Святия Дух. Когато се моля сутрин, знам, че Той е този, който ми помага да се моля. Казвам: Святи Душе, искам да бъда напълно откровен. Знам, че това е начинът, по който ще общувам с Бога тази сутрин. Ще общувам с Теб. Бъдете уязвими пред Святия Дух. Давид казва в Псалм 62: изливайте сърцата си пред Бога. Бъдете уязвими пред Него. Представяме ви Messenger X, напълно нова платформа за изтегляне на нови ресурси и видеостриминг излъчване на видеа. Съдържа цялата дигитална библиотека с ресурси за ученичеството от Джон и Лиза Бивиер, включително видеопоучения, аудиокниги, електронни книги, кратки филми, библии и още. Тази нова платформа може да бъде използвана на всички ваши устройства. Тя е напълно безплатна и достъпна на над 120 езика. Ученичество за всеки навсякъде. Изтеглете приложението, като отидете на messengerx.com. Пример за това е Павел, който заявява: казвам истината в Христос. Не лъжа и съвестта ми свидетелства с мене в Святия Дух. Един вид Павел казва: моят спътник потвърждава, че това, което ще напиша, е абсолютната истина. Старозаветните светии възкликват в Йов 11.7: можеш ли да изследваш Божиите дълбочини? Откриваме отговора в 1 Коринтяни 2.10. А на нас Бог откри това чрез Духа, понеже Духът издирва всичко, даже и Божиите дълбочини. Можем да познаем Божиите дълбочини благодарение на общението си със Святия Дух, на споделянето с Него, на нашето социално общуване. Номер 3. Общение означава партньорство или съвместно участие. Обичам този пример. В книгата Деяния четем следното: защото се видя добре на Святия Дух и на нас. Звучи прекрасно. Виждаме, че има две страни – Святия Дух и ние. Казва се, че се е видяло добре и на двете страни. Става въпрос за партньорство, за съвместно участие. Ако погледнете Аврам в Стария Завет, Бог казва: няма да унищожа Содом и Гомор, без първо да съм говорил с партньора си Аврам. Ето такова партньорство трябва да преживеем, ако ходим смирени и в свят страх. Ето такова партньорство Той желае за нас днес. Номер 4. Общение означава тясно сътрудничество. Какво означава тясно сътрудничество? Тук ще се наложи да издам възрастта си. Ако ми кажете тримата тапаци, няма нужда да добавяте нищо повече. Мо, Лари и Кърли. Всички от моето поколение знаеха за тримата тапаци. Само като чуехме тримата тапаци, се сещахме за Мо, Лари и Кърли. Ако някой от моето поколение чуеше за Битълс, значи Пол, Джон, Джордж и Ринго. Не беше нужно да казвате имената им, защото всички ги знаехме. Те бяха взаимно свързани. Разбирате ли, някои хора прекарват толкова много време със Святия Дух, че когато попадна в тяхно присъствие, имам усещането, че съм в Неговото присъствие, защото наистина е така. Първият пример за мен беше доктор Чо. Доктор Чо е на небето. Той е построил най-голямата църква в света през 20 век. Тя имаше 1 милион членове и беше в Сеул, Корея. Спомням си как трябваше да го посрещна. Той се качи в колата ми, Бог се качи в колата заедно с него и аз просто започнах да плача. Казаха ми да не говоря с него преди службата, понеже трябваше да се подготви. Просто му казах: доктор Чо, Бог е в колата. Той само ме погледна и отговори: знам. Между доктор Чо и Святия Дух съществуваше тясна взаимовръзка. Номер 5. Общение означава близост. Думата близост описва общението по-добре от всяка друга дума. Тя обобщава предишните 4 категории. Речникът на Уебстър определя общение последния начин: близко общуване, разбирателство, комуникация. Близостта може да бъде постигната само чрез общуване.
Това е начинът, по който постигаме близост. Говорим за живот в близост с Бога. Няма да имате близост с Бога, ако не се научите да слушате гласа Му по начина, по който Той говори, по който Той общува с вас. Спомняте ли си как ви казах, че само след един поглед на Лиза, аз мога да напиша 3 страници? Не търсим само думи, но искаме да разберем как Святия Дух ни говори. Един от начините, по които Той наистина ми говори, е чрез Писанието. Един от начините, по които Бог най-вече говори на съпругата ми, е чрез сънища и четене на Словото. При мен това става чрез четене на Словото. Затова всеки път, когато сядам да чета Библията, казвам: Святи Душе, отвори очите ми и ме учи. И Той го прави. Говори ми много често, докато чета Словото. Това е създало близост помежду ни през последните 4 десетилетия от живота ми. Близостта може да се развие само чрез общуване, което е пътят към едно силно приятелство. Искам да прочета 2 Коринтияни, 12 глава от превода на Месидж. Това не е превод на Месидж, а перифразата на Месидж. Близкото приятелство на Святия Дух да бъде с всички вас. Много ми харесва. В Йоан 14 глава Исус казва: Ако ме обичате, ще пазите моите заповеди. И аз ще поискам от Отца и Той ще ви даде друг утешител, за да бъде с вас завинаги. Духа на истината. Това е толкова важно. Какво казахме в тази връзка? Номер 1. Покорство. Бог дава своя дух, Деяния 5:32, на онези, които му се покоряват. Отново откриваме, че покорството е в центъра на тази близка връзка с Бога. Когато Исус казва: Отец ще ви даде друг утешител, гръцката дума за друг е алос. Има 2 гръцки думи, които се превеждат като друг в Писанието. Много е важно да го разберете. Алос и хетерос. Алос означава друг от същия вид. Хетерос означава друг от различен вид. Нека го обясня така. Ако ви дам един банан, вие го изядете и ви хареса, след което ви попитам дали искате още един плод, вие казвате да и аз ви подавам банан, значи съм ви подал друг плод от същия вид. Но ако ви подам ябълка, значи съм ви дал още един плод, но той е от друг различен вид. Гръцката дума, която Исус използва, е алос, което означава: Святия Дух ще бъде точно като мен, Исус. Когато казва: Отец ще ви даде друг утешител, Исус използва думата параклетос, която означава някой, който е призован да бъде до теб, да ти помага. Исус също е наречен параклетос и в 1 Йоан, глава 2, стих 1. Нека да поговорим за думата параклетос. Тя означава някой, който е призован да стои до някого, за да му помага. Исус казва: Святия Дух ще ви научи на всичко за мен. Той ще ме разкрие пред вас. Има неща, които искам да ви кажа, но не мога, понеже не можете да ги понесете преди да дойде Божия Дух. Когато Той дойде, ще ви покаже по-дълбоките неща. Ако погледнете Петър и Павел, ще откриете нещо доста интересно. Петър ходи с Исус в продължение на 3 години и половина. Предполагам, че много от поученията му са свързани с времето, когато физически е ходил с Исус. Идва Павел, който никога не е ходил с Исус и заявява: Ние не познаваме Исус по плът, но чрез Божия Дух. Павел е успял да развие такива взаимоотношения с Исус, които са накарали Петър да ахне. Във 2 Петрово той пише, че мъдростта, която Бог е дал на Павел, понякога е трудна за разбиране. Знаете ли защо смятам, че е била трудна за разбиране? Петър често е гледал назад към времето, когато физически е бил с Исус. Павел е познал Исус чрез Святия Дух. Да си припомним думите на Исус. Има неща, които искам да ти покажа, но не можете да ги понесете точно сега. Когато дойде Божия Дух, ще можете да ги понесете. Мисля, че всъщност е благословение това, че Бог не ни се е явил физически. Ако по времето на Исус сте искали да му зададете въпрос, е трябвало да пътувате чак до Галилея.
Трябвало е да изчакате реда си сред цялата тълпа, за да му зададете въпроса си, докато Святия Дух е готов да отговаря на въпроса ви по всяко време на денонощието. Той няма нужда от сън и може да отговори на въпросите на 5 милиона души по едно и също време. Ето защо Исус каза: за вас е по-добре аз да замина, защото ако не замина, Святия Дух няма да дойде. А за вас е по-добре Святия Дух да бъде до вас, а не аз физически, защото можете да стигнете до по-дълбоко ниво на близост с мен и с Отец, чрез моя Дух. Нека ви кажа нещо. На практика най-важното е да се научим да общуваме с Святия Дух, защото най-голямото удоволствие на Святия Дух е да ви разкрива Исус Христос. Това е практическият аспект на близкото общение с Бога. Отново, искам да ви напомня, че имам цяла книга по темата, наречена Святия Дух въведение. Имам и такъв курс в Messenger X. Можете да го прегледате, само 6 урока. Наистина е важно да се запознаете с него. Прочетете главите за Святия Дух в края на книгата. В последния урок, който ни предстои да разгледаме, ще поговорим за единствения ключов елемент, който е необходим, за да имаме истински взаимоотношения с Бога. Ще обсъдим това в следващия урок. Не искате да го пропуснете. Представяме ви Messenger X, напълно нова платформа за изтегляне на нови ресурси и видеостриминг излъчване на видеа. Съдържа цялата дигитална библиотека с ресурси за ученичеството от Джон или за Бивиер, включително видеопоучения, аудиокниги, електронни книги, кратки филми, библии и още. Тази нова платформа може да бъде използвана на всички ваши устройства. Тя е напълно безплатна и достъпна на над 120 езика. Ученичество за всеки навсякъде. Изтеглете приложението, като отидете на messengerx.com.